Разговаряме с Ивелин Попов преди дербито между отборите на Ботев и Локомотив, битката за Пловдив, както я наричаме, един от най-чаканите мачове в Пловдив. И първото нещо, което ще попитам капитана е, усеща ли се вече в съблекалните в отбора тръпката от предстоящия матч? Разбира се, не още от сега, още когато програмата излезе за първенството от ФБТ Лига, най-интригуващо, интересно беше кога са дербитата с Локомотив. Ти записа едно участие вече в битката за Пловдив. Разкажи ни за чувството, макар че в този матч, както всички останали, се дават 3 точки, но пък знаем, че е по-различен от другите двубой. Чувството беше наистина уникално и изпълням атмосферата на стадиона. Като игра тогава, мисля, че наистина доминирахме през всичките 90 минути. За съжаление не успяхме да победиме, но хубаво е, че дербитата ги има всяка година по няколко пъти и се надявам тази година, този сезон да успеем да се поздравим с победа. Но това дерби е по-южно, по-страстно. Пожелавам на всеки футболист да има моя късмет, да изпита усещането на терена, на това страхотно бижу, за да наистина да разбере за какво става въпрос. Невероятно. 7-те гола в 3-те матча, отстраняването на Мари Бори, победата срещу Ботев Враца, можем ли да кажем, че вече го има нужния синхрон? Не само привържениците и журналистите търсят бързи резултати, а и много от младите момчета искат бърз резултат. Но аз съм най-горд и най-щастлив от колектива и екипа, който успяхме да създадем в Ботев. И всеки знае и му се обяснява какво следва, как ще стане и нещата се получават. За мен тези са основните принципи в спорта и в живота и много се радвам, че ги следваме. Знаете, че в спорта и в футбол особено трябва едно определено време един човек да се адаптира наистина на 100%. Ще ви дам примери с Кристиан. Той е с нас от нова година. Но момчето сега почна след 7-8 месеца така да показва постоянство, което за младите футболисти това е най-трудното. Много от тях искат, като дойдат на ново место, веднага да се случват нещата. Веднага не става нищо, а постепенно с работа и с правилно мислене. Дербито е между двата мача с Панатинайкос. Може ли това да окаже някакво влияние, защото освен физическото натоварване, има го и пътуването, има го и най-вече емоционалния... То не е стресно, по-скоро емоционалното изживяване от отстраняването, от победата, от матч в Европа. Да ви кажа честно, дербито за нас в Съблеканата, ние знаем какво значи това за хората. За хората, които обичат Ботев и сме наясно с това нещо. Човешки организъм има резерви и ресурси, които в даден момент те се отключват и надскачаш себе си. Затова сме 25-30 футболиста. Всеки един да може да влезе да помогне, когато се налага. Един 10 минути, друг 50, трети 90. Това е силата на колектива, силата на екипа. Сега съм много щастлив от това нещо, че именно млади момчета попаднаха под светлините на прожектора. И Никола Илиев тук, и Тони Уджа, той не е много млад, но като дебютант. И Кристиан, защото това ще им даде едно допълнителна увереност, допълнително самочувствие. По-малко от година, връщам се назад във времето, откакто ти си част от ятото, превърна се в не само си капитан, в идол, в мотиватор на отбора, водач дори в съблекалнята. Можем ли да кажем, че това е желаното посрещане и мечтаната реализация за всеки един футболист, когато отиде в нов отбор? Разбира се, и за това аз съм, може да прозвучи така, че едва ли не флиртувам с публиката, но когато те ме посрещат по такъв начин, аз винаги мога да се поклоня, да благодаря и да покажа същото отношение. С много от моите момчета си говоря постоянно, че капитанската лента не е само снимка за Фейсбук и за Инстаграм. Ти имаш изключително много отговорности и когато си погълнат от това нещо, клуба да успее, отбора да успее, правиш много жертви. Правиш много жертви и не трябва да се гледа само 50% хубавото, а докато се стигне до хубавото има много труд, нерви,
пот, битка, кръв. Така се случват нещата. Рецепта не знам дали има, защото в моята кариера аз съм бил в 7-8 отбора капитан. Не знам, човек може и така да се ражда, но с годините наистина много се учи и добива опит, защото си работил с по-възрастни футболисти, когато си бил млад. И гледаш да вземеш най-доброто от тях, попиваш, виждаш, взимаш пример. Отговорността всеки един мач е двойно по-голяма, а и миналата година, да, спечелихме купата, но деветото място на мене не ми е окей. За мене Ботев трябва всяка година да се бори за медали и всяка година да се старае да достига поне финал за купата. Плюс европейски мачове. За мен това е рецептата и не ми е окей да бъдем на девето место. Искам повече, искам победи. Така се развива един клуб, едни млади футболисти да се научат да имат принадлежност към клуба. Ако след време трябва да направиш така една оценка на първата ти година Ботев Пловдив, когато дойде на какво ниво бе отбора, купата, Европа, каква оценка би дал? Оценка за себе си не мога да дам, но оценка като цяло. За преживяното. За преживяното, за отбора, направихме нещо много голямо и значимо. Много съм горд от това, че в Марибор на европейски мач имаше толкова много привърженици. Това ми доставя удоволствие. Когато видя толкова хора пропътували стотици километри да дойдат да подкрепят отбора. За мен това е важното и всички ние, които работиме за клуба, това трябва да ни е целта и идеята. Оценката ни е положителна. Спомням си едни от първите ни разговори. Ти много добре знаеш какво е Ботев Пловдив преди още да пристигнеш. Говорили сме си, че един така леко позаспал вулкан от към емоции и страст и твоето идване и развитието на клуба може да го позагуби. Усети ли точно това? Усети го и доста от моите приятели от София, от други градове започнаха да идват на мачове на Ботев, изпитват едно вълнение, постоянно знаят кога, следят програмата, искат да идват да са част от това шоу. Тези, които са били с мене, ги допускам. Тези, които не, в кръга на шегата, им казвам, че няма билет. Ще прехвърлим темата от дербито към това, което е по-рано. Предстои мач срещу Панатинайкос, един от лидерите, гръцките лидери. Ботев няма какво да губи от този мач. Естествено, не отива тихто обречени, но нагласата каква е за първия двубой в Атина? Нагласата отивам да играем така, както играхме двата мача с Марибор. Изключваме едни 15 минути с Марибор през първото по време. Стояхме достойно, стояхме гордо. Това е целта. Това, че се изправя срещу отбор, който поне като в Европа е по-разпознаваем и там е тежестта, носи ли някакъв позитив? Защото наистина Ботев няма какво да загуби от този мач. То е хубаво да играем с такива съперници, с именити съперници, с добри футболисти, с много фенове на хубави стадиони. Това е истината, това е футбол, нали? Затова работиме. Затова искаме да видим къде сме. Така вече усещали се в съблекалнята в отбора тръпката от вълнението от наближаващото дерби. Да, със сигурност всеки изминал ден ще се увеличава това напрежение, това чакане. За града наистина е нещо специално този матч. И така, и момента е много, много добър. Ботев лети високо, ние започнахме с победа, така че очакванията и към двата отбора са доста високи. Се надявам да стадиона да е пълен. Този път ще имаме възможност да разчитаме на подкрепата на нашите фенове, която липсваше в последното дерби на колежа. И се надявам да се представим много по-добре от онзи матч и да изглеждаме така, както сме изглеждали преди, защото последното дерби наистина на колежа не беше добро, напротив, едно от най-слабите ни последните години. Спомена, че този матч е по-специален и в него дава 3 точки, но всички знаем, че наистина е по-различен всички останали. Колко е голям залога? Със сигурност не е просто матч наистина. За всеки един пловдивски фен, аз като човек израсвал в Пловдив, много добре разбирам какво означава за града този матч. Но все пак трябва да останем спокойни. Наистина
сезоната първа започва, естествено, че е важно да, в дербито да, постигнеш добър резултат, но не трябва да излизаме с нагласата, че ако нещо стане, свърши света. Ясно е, че, отбора, който постигне победа, ще, получи импулс и, така самочувствие за, по-нататъчните мачове, но все пак това е само спорт, трябва малко по, по-философски да гледаме нещата. Не трябва да е на живот и смърт. Всичко, надявам се, и по трибуните всичко да е, културно възпитано, както последните години. Мисля, че напоследък няма много, случаи на ексцесии и така и на, провокации. Да се надяваме всичко да е културно и по-добре отбор да се печели на терена. Колко е важно фановете на гостуващия тим, те винаги са по-малко, да са на стадиона? Изключително важно. От психологическа гледна точка мисля, че това е една от причините последния матч на колежа да, бяхме неузнаваеми, може да кажем, защото наистина трудно е, когато цял стадион е срещу теб, а знаеш, че верните фенове са, зад вратата, винаги може да ти даде импулс и в трудните моменти да, те вдигнат, така че надявам се това да, повлияе положително и да, ни даде така нужния стимул да, постигнем добър резултат. Поредното ти дерби, доста се посъбраха, но можеш да кажеш, че тръпката, емоцията, вълнението не затихват. Остават си, както и е било сигурно и в първия матч. Ми онзи ден се замислих, може и да бъркам, но май ще ми е юбилейно 20-то. За първенство имам, ако не се лъжа, 19 мача и така историческия мач за купата. Всъщност 18, за купата 19, така че ако е юбилейно, се надявам да го запомня с добро. Но, както казах, така тръпката, както на, дебютния матч на 17 години, преди, матча и на терена, сигурно ще е подобна, защото годините си минават, но, тръпката от това дерби си остава и, наистина за мен е по-специален на този матч и, дните и часовете преди матча са така съпъсвани с така, сладкото напрежение. Аз на по-младите футболисти винаги им казвам, че, трябва да се наслаждават на това напрежение, на това чувство в стомаха, защото в даден момент в кариерата приключва и, това ще ни липсва със сигурност. Съперникът ще изиграва вече 4 официални срещи, което за тях със сигурност е предимство, но пък двобоя се пада между двете им срещи срещу гръцкия гранд Панатинайкос. Плюсовите и недостатъците за вас от тази ситуация? Аз съм приятно изненадан от факта, че не, поискаха отлагане, защото знаем, че българските отбори доста, често прибягват до този прием, въпреки че не смятам, че, е редно. Така че чест прави на Ботев, че, въпреки сгъстения цикъл и тежката програма, нали, матчът се играе по програма. От друга страна вече са навлезли в игрови ритъм. Три официални матча е много по-различно от това да си изиграл само един. Така че от тази гледна точка може би са имали повече време да се стиковат. Още повече, че постигнаха добър резултат, защото Марибор, аз ги наблюдавах. Изглеждаш много добре така и, доста хора ги считат за фаворит, но в това дерби многократно е показано, че трудно може да се определи някакъв фаворит. Ако някой е бил смятан за такъв, много често се опровергава тази теза. Но от друга страна няма как да не повлияе това, че играят четвъртък, дерби неделя. Ако същите футболисти, естествено, че може и да има умора, но това са сферата на хипотезите. Имат достатъчно широк състав. Мисля, че комплимент за треньора, който преобрази, нали, състава на Ботев. Изглежда добре на гребена на вълната са. Няма по-удобен момент от това да ги призимим. Локомотив, ново тренерско ръководство, нови виждания, нови изисквания, нови футболисти. Изиска се време за стиковане помежду ви. Забелязали се вече по-добрия усет между вас? В повечето футболни клубове е така. Най-важното нещо са резултатите. Ясно е, че имахме доста дълъг период от време треньор, който изискваше едно. Сега има много неща, които са съвсем по различен начин се, изповядат от новия старши треньор, така че максимално бързо, той вече го каза, че максимално бързо трябва да, сменим настройката и да се приспособяваме към това, каквото той изисква, защото всеки треньор изисква определен стил на игра и той си носи последствията и носи отговорност за това как изглежда отбора. Мисля, че няма какво да се говори за, Любослав Пенев, нали, като, аура, като, излъчване. Мисля, че тренерските му резултати, където и да е бил, отборите му излежда добре, така че не се съмнявам, че в Локомотив ще бъде по същия начин и с времето само ще подобряваме представянето си. Естествено, такъв отговорен и дерби матч
идва прекалено рано, нали, за да сме изградили стила на игра, който той иска да изповядваме, но мисля, че с време, с търпение, с работа, това е неговото мото, няма как да не се получи, ако влагаме усилия, амбицирани сме и напълно отдадени. Ти си не само капитан на този отбор и лидера, аз разговарях и с човека, който е в същата роля при жълто-черните, Евелин Попов, правихме интервю с него. Каква е рецептата да станеш лидер? Ето, както и той, така и ти, появихте се в един колектив, който като нов човек и моментално и двамата станахте лидери за много кратко време. Има ли някаква рецепта? Мисля, че поне аз така тълкувам нещата, че лидер трябва да си на терена в трудните моменти и да поемаш отговорност, да не се притесняваш, че може да сбъркаш някъде и да дори да си упрекван, че ти си грешника. Естествено, трябва да направиш така, че думата ти в съблекалната да се чува, да всяваш респект. Мисля, че не е толкова лесно постижимо, но аз обичам, когато един футболист се нагърва на терена, не е просто, нали, да държи речи в съблекалната и така нататък. Също е важно, но важно е, когато отбора изпитва трудност, да се нагърбиш, да опиташ да направиш нещо, когато е сложен момент. Иначе няма рецепта. Трябва просто да знаят футболистите, че могат да разчитат на теб, когато имат нужда от нещо, че когато им се караш, го правиш за тяхно добро и да ти имат доверие. Мисля, че с годините така съм спечелил уважението и доверието на голяма част от младите и не толкова млади са отборници на съблекалната. В много случаи точно лидерите, капитаните на отборите са упреквани, ако отбора не върви или така, при някой слаб резултат. На мен това не ми тежи. От друга страна, много пъти си герой, носите на ръце. Това е хубавото на футбола и красивото, че много бързо нещата могат да се завъртат и в рамките на няколко мача нещата да се преобърнат с главата надолу и обратно, колкото и да е зле, винаги може да тръгнеш надолу. Примери много. Виждаме, че ние първата година, когато се пребрах, не бяхме в кое знае каквото състояние, но един финал именно такова от дерби ни изстреля в друга орбита и този импулс, който ни даде, видяхме колко дълго продължихме и Ботев в момента са в подобна ситуация. Виждаме, че така една завоювана купа, вече и тяхната общност изглежда по-сплотена, да кажем, има повече хора. Всичко това идва с резултатите, но ясно е, че футбол е като живота, колело, няма как винаги да си на върха. Важното е, когато нещо не върви, да имаш самочувствието, увереността, че нещата пак ще тръгнат в правилната посока, а мисля, че в Локомотив ще тръгнат отново в правилната посока, възможно най-скоро.